Страдате ли от венозна недостатъчност, болезнени хемороиди или трайно отслабени стени на капилярите? Търсите ли максимална защита и здравина за вашата кръвоносна система по изцяло натурален път? Представяме ви Venis Hemo Protect плюс диосмин, хесперидин и рутин от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Този продукт осигурява цялостна грижа за вените, капилярите и хемороидалния сплит. Заздравява съдовите стени, подобрява тяхната еластичност, предпазва от образуването на разширени вени, подобрява тонуса на венозната система и осигурява мощна защита срещу възпаления по напълно естествен и безопасен път. Забравете за дискомфорта веднъж завинаги. Поръчайте Venis Hemo Protect от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашия живот без болка и тежест.